Даниел Геров е автор на попадението. Много лесно Ботев Пловдив погоди своята дясна зона. Петър Атанасов имаше достатъчно пространство, за да напредне. И там някъде личеше, че тази атака на Ботев Враца е доста обещаваща. Даниел Генов с попадение номер 3 през настоящия сезон за Ботев Враца. Изключително важен гол. Ето още веднъж. Начинът, по който Ботев Враца взе предимство в тази зона, в ляво на своята атака. Под топката остана Домовчийски. Нямаше кой да противодейства на Даниел Генов. Зад гърба на Даниел Генов беше Тодор Неделев. Тук някъде въпросът е дали Тодор Неделев не закъсня с прибирането, защото имаше твърде голямо пространство пред Даниел Генов, а от подобна позиция Даниел Генов нямаше как да сгреши. 1-0 в полза на Ботев Враца. Домакините имат и числено предимство. Сега вече Ботев Пловдив ще трябва да погледне по-сериозно в предни позиции.